Комисия специално от Пъково поздравява дядя Петър и го пожелава много много късне. Специално от Пъково поздравява дядя Петър с една хубава прахмана. Специално от Пъково за дядя Петър. И от името на оркестър Якута пожелаваме на дядя Петър да бъде жив и здрав и много много свет. И Пъково и компания. Една хубава песен.